Профилираната подготовка помага до там, че имаме повече знания, малко под по-различен ъгъл поглеждаме вече задачите. Има доброто решение е да ги отстраним от час. Не е едно. Как едно хоби? Нещо да вълхапал. На празен лист няма какво различно да пише от две. И той се обърна много рязко, все едно падна атомна бомба. Тъжно е. Здравейте и добре дошли в епизод 2 на подкаста ни Разговори след звънеца. Днешният гост е учител, който всеки път ни стресира с някое контролно, но се оказва, че не са толкова стресиращи. С удоволствие ви представяме господин Петър Карчев, господин по математика в гимназиален етап. Здравейте. Здравейте, приятно ни е да сте при нас. И на мен. Ще започнем с въпроса как решихте да станете учител и защо по математика, не по някой друг предмет? От малък ми се отдавал математиката, вървяла ми е, но честно казано чак около 10-ти клас реших, че ще се занимавам с това. Поради проста причина, че ми харесва и съм попадал на учители, които не преподават толкова добре, нямат желание и съм попадал и на такива, които преподават много добре, имат желанието да породят желанието и в учениците, така че реших да се занимавам с нещо, което ми харесва. А кое е било най-голямото ви предизвикателство в първите ви години като преподавател? Честно казвам, в първите ми години преподавах в малките класове, 5, 6, 7, като там имах ученици, които трудно разбираха материала и аз не можех да го обясня добре, защото трудно се слиза от големите класове към по-малките. И може би това е една от най-големите трудности, която съм изпитвал. После с по-големите вече нямах такива трудности. А спомняте ли си първия урок? Именно вие споменахте, че не сте могли да преподавате като хората. Как мина, как се почувствахте тогава? Урока мина добре. Детето разбра какво искаше да му обясня, но честно казано, то материала нито беше сложен, нито беше някакво голямо предизвикателство, така че първите уроци минаваха добре. Ако трябваше да изберете кариера отново, пак ли бихте станал учител? Да, пак бих станал учител, защото така или иначе аз съм имал възможност да работя и друго. Не веднъж съм получавал покани, но пак предпочитам да работя това, което ми харесва и така. Това за нас е много полезно все пак. Вие сте ни учител от тази година и виждаме, че с течение на времето сте успяли да подобрите начина на преподаване и да ни го преподадете така, че да го разберем. Колкото и да ние сме и по-големи от 5-ти клас. Колкото и да 5-ти клас, кълваме на 5-ти клас. Случвало ли ви се някой път някой ваш ученик да каже тази формула няма да ми потрябва и как бихте реагирали, ако ви се случи? Честно казвам, всеки ден ми се случва, така че то не е нещо ново за мен. Дали ще му потрябва формулата в живота, може би не е най-важното нещо. Важното е, че математиката ще развие в него едно логическо мислене, което може да му потрябва. Ако реши да се занимава нещо свързано с математика, примерно в физика, биология, да стане математик, учен, дори работа в университет или в БАН, тогава ще му потрябва и ще види приложенията на формулите, като може би най-много приложения ще видят инженерите, които се работят по специалността. Въпроси от ученици, които все още ви затрудняват и не могат да отговорите и си задавате въпроса къде попаднах, защо съм тук? То всеки час пак има такива въпроси, но пак казвам, това не е ново за мен. Опитвам се да разбера какво ме пита ученикът и да отговоря, защото така или иначе материала си върви,
ако той не е разбрал стария материал, няма как да продължим напред и няма друг начин, обяснявам. Кои са най-добрите и най-лошите съвети, които сте получавали за преподаването? Може би, не знам, това вече е сложен въпрос. Трябва малко време да помисля, за да отговоря. Най-добрите съвети... Някой, който идва на Прима Виста. Прима Виста. Любимата ми дума. Може би най-добрите ми съвети са били от един мой ръководител в един мой стаж. Жената се казва Виолета Димитрова. Това беше един от първите ми стажове като учител. Тя ме напътстваше, даваше ми съвети как да подходя с децата, какви задачи да им дам, какво да питам, какво те трябва да видят и така. Лоши съвети може би никой не ми е давал, защото винаги е имало някаква доза истина в това, което са ми казвали колегите, преподавателите ми в университета, госпожа Димитрова, която много често ми е давала напътствия, също винаги ми е давала много добри съвети, от нея нямам лоши съвети, така че може би лош съвет няма. Ние просто трябва да се вслушваме в тях. Страхотно! Какво мислите за модерните технологии в образованието? AI-а като цяло помага ли, вредят ли? Изкуственият интелект може много да помогне в образованието по математика, може да си чертаем графики с него, да изобразяваме лесно в координатната система сложни функции, да задаваме различни фигури, тела, сложните чертежи може да си ги правим с изкуствения интелект, може нещо да проверим с него, но не винаги е най-добрата алтернатива за проверка. Като мисля, че тук преди да използваме изкуствения интелект, трябва по-скоро ние доста да се поушлайфаме знанията по математика и чак тогава да пристъпим към него, за да може да визуализираме вече знанията си. Правили ли сте се експерименти с AI, дали решава правилно задачите по математика или не, дали да пускат тъпи грешки? В повечето случаи обикновено като някой решава задачи с изкуствен интелект, най-често в автомат, той в автомат си изтърва решения, греши си, маже си, изкарва грешни резултати на по-сложните задачи, като има специализирани математически софтуери за това и те естествено са платени. На тях вече може да имаме повече доверие, но не винаги. Не винаги, защото при по-сложните задачи, пак казвам, изкуственият интелект не е като естествения и не помага кой знае колко. Така че трябва да внимаваме, като ползваме. Какво смятате за профилираната подготовка? Помага ли за кандидат-студентските изпити и според вас важна ли е? Кандидат-студентските изпити, те са различни във всеки университет. Профилираната подготовка помага до там, че имаме повече знания, малко под по-различен ъгъл поглеждаме вече задачите, има различни начини за решение на задачите, ако използваме профилирана подготовка. Важна е, като има части, които са труднички, но са една много добра база за една бъдеща работа, примерно модул 4, анализ на данни, там имаме малко статистика, теория на вероятностите, която е много важна и това помага за по-нататъчната ни работа, развитие и така. Защо един ученик, който ще кандидатства в нашата гимназия, да запише паралелка математика или след 10-ти клас да избере профил математика? Причините са много, като най-важните може би са, че математиката ще развие логическото му мислене, критичност, последователност, ще може да
кандидатства в чужбина. В много университети изискват математика в чужбина. Най-добрите ни университети имат кандидат-студентски изпити по математика. Той може да се ползва за различни специалности, различни факултети, икономика, информатика, информационни технологии, математика, приложна математика, статистика, анализ на данни, което е доста нашумяло в последно време и вече има и такава специалност, една бъдеща изгарваща професия и то много добре платена. А 31-во е място, където ще получи знания за това. Как се справяте с ученици, които шумят в час, пречат на останалите да мислят, да учат? Най-доброто решение е да ги отстраним от час. Сега е време да преминем и към живота, да разгледаме живота ви извън институцията. Именно как разтоварвате след един натоварен учебен ден? Ами то учебният ден за вас свършва тук, само дето за нас учителите често не е така и се налага да подготвим следващия урок, домашното, какво ще правим в час, така че честичко деня наистина не приключва тук, а евентуално с различни хобита, които човек си харесва, може да е една проста разходчица някъде в парка, кино, театър, може би най-добра алтернатива за почивка, защото аз много обичам да ходя на театър. Най-различни неща, които се правят в ежедневието ни, като може би човек малко да си погледа телевизия от гледна точка на това, че главата му ще се проветри, да прочете книга, да си почине, да удари една лека дарямка след обед и така. А кое хоби ви помага най-много да се изключите от мисленето ви за работата? Кое хоби? Споменахте театър, гледане на телевизия, разходки, нещо друго, спорт, например. Ами на мен, честно казано, по-рядко ми остава време за спортуване, въпреки че това е нещо много важно. Основно, ако имаме време за спорт, това е събота и неделя. През седмицата не особено. Друго хоби. Сложни въпросите. То всеки ден е различно хобито. Не е едно. Как едно хоби? Аз примерно обичам да плувам, ама нямам време всеки ден да ходя на басейн да плувам. Едно спа. Не знам. Спато е много хубаво хоби, само да имаме възможност да го практикуваме всеки ден. А какво ви кара да се усмихнете, независимо колко гаден ден сте имали, било то добър, лош? Ами може би свършената работа, въпреки че не винаги е перфектна. То лош ден няма, ако си го направим лош е лош. Ако е хубав, е хубав. Често ме кара да се усмихвам това, че съм накарал някой ученик да разбере нещо, да го заинтересова по някакъв начин от самия предмет, той да изяви желание. Може би това е едно от най-важните неща при преподаването, защото в крайна сметка все пак и учениците ни в даден момент трябва да станат по-добре от нас. С какво се гордеете извън професията? Гордостта е смъртен грех. Има ли нещо, което винаги сте искали да научите, но все още не сте? Пак е сложен въпроса. Ами, то постоянно учим нови неща. Може би, ако има нещо, което искам да науча, мога да се постарая да го науча. Все още има време. Не знам. Голяма част от математиката е абсолютно необятна.
може би цял живот няма да стигне на човек да изучи дори и един дял на математиката изцяло, като то всеки ден излиза някаква нова публикация, която трябва да прочетеш и така, но това не е повод да се откажем от нея или пък да не продължим да се развиваме в нещата, които харесваме. Хубаво е всеки ден човек да научава нещо ново, дори да не е по математика, то ще ни е полезно за живота. Сега малко по-личен въпрос. Какво не знаят хората за вас, а бихте искали да знаят? Примерно всички знаят, че сте строг. И че сте... Говорят се страшни истории за вас, пък не знам. Няма да коментираме повече. Бяхме в неочакване какво ще ни се случи в началото на 11 клас. И то в профилна подготовка. Е нещо да ви е охапало? За момента не. Математиката не е страшна, тя не хапе. Ама вие да. Да, между другото се носиха истории колко сте гаден, колко сте злобен, как много се карате, не оставате да завършим. Аз завърших хора. Ами хората, които не искаха да завършат, те не полагаха никакви усилия. Като на празен лист няма какво различно да пиша от 2. Няма да си измисля оценка, няма да си измисля, че нещо сте писали, пиша ви колкото си изкарате, колкото си заслужите, за колкото покажете, за колкото имате амбиция и сте го постигнали. Да, другото е, че давате отвратителни домашни. Домашните... Това са слухове. Познавам много хора, които са били. Домашните имат доза екзотични задачи в тях. Екзотични. Екзотични. Не трудни, просто екзотични. Не, трудни, но екзотични. Да се върнем на въпрос. Какво не знаят хората за вас, бихте искали да знаят? Какво не знаят? Знам ли кой какво не знае? Предположете. Ами, може би хората предполагат, че учителите нямаме някакъв личен живот, но искам да ги разочаровам. Имаме си приятели, излизаме си, забавляваме се и нещата не опират само до училището и преподаването. Ние все пак сме хора, така че може би ще ги разочаровам с това, но ние също имаме интереси и намираме начини извън училище да продължим в личен план. Сега да преминем малко към математиката. Може ли човек да обича математиката без той да е добър в нея? Ами, възможно е, но не знам. Какви житейски уроци крие математиката? Ами, житейските уроци... Математиката ни учи никога да не се отказваме, учи ни, че винаги има решение, учи ни да търсим други начини и методи за намирането му, учи ни, че колкото и да е трудна задачата, ние ще я решим и това е един много добър пример за живота. Също така ни учи, че грешки могат да се допускат, това не е лошо, въпросът е да не ги допускаме отново. В ежедневието си мислите ли като математик, например, докато пазарувате? Не съм се замислял дали мисля като математик. Ако кажете как трябва да мисля един математик... Например, смятате си продуктите веднага, щом ги вземете в количката, не на края на каста да разберете каква е сумата? Не ги смятам веднага. Една Праскова и казвате, това е тангенс от 30 градуса. Не, определено не. Съмнявам се Прасковата да може да има тангенс от 30 градуса, но добре. Само ако я разрежеш и стане триъгълник, но добре. Добре. Сега да преминем към блиц въпроси. Отговорите са да, не и може би.
Не като господин Рус. Добре. Харесвате ли онлайн обучението? Онлайн. И да, и не. Писали ли сте шестици, знаейки, че ученикът не я заслужава? Всяка шестица, която съм писал, е заслужена. Било то на контролно, било с участие час, било с нещо друго. Мисля, че не съм писал шестица, която не е заслужена. Така че до сега такава ситуация съм нямал. Често ли се ядосвате в час? Да. Решавате ли задачи за удоволствие? Да. Преписвали ли сте в училище? Да. Имате ли любим ученик? Не. Старая се да нямам любими ученици, защото би трябвало да оценя знанията им по математика, а не това колко симпатични са ми. Всички са ми симпатични, малко или много. Оценките не са обвързани с симпатията ми към даден ученик. Случвало ли се да забравите име на ученик? Случвало се, да. Казвали ли сте това е лесно, докато всъщност се чудите как се решава? Не. Всъщност може и отговор да е да, аз никой път не съм се решавал задачите предварително. Всеки път е път. Аз си спомням, веднъж замесвахте ни в 9-ти клас, когато госпожата отсъстваше дълго време и казахте по едно време, че трябва да избирате задачи по отговорите, защото се получаваха едни безусловни цифри. 5 плюс корен от 5 върху корен от 5 плюс 5, някакви такива бяха. Да, задачите трябва да се подберат, като се наредят по трудност. Не исках директно да ви давам най-трудните задачи, затова съм подбирал отговорите, които... По отговорите съм подбирал задачите, които да ви дам, защото най-вероятно заместването е било на момента или от днес за утре и така. Добре, а какво послание бихте отправили към учениците си, ако знаете, че ще го запомнят завинаги? Бих казал, че математиката е осъществима мечта за всеки и няма достатъчно добра причина, която да ни откаже от мечтите ни, като това важи и за живота, не само за математиката. Благодарим, за нас беше чест. Колко чаши на ден кафе пие господин Карчев? Според мен господин Карчев пие поне по 5-6 чаши кафе на ден. Между 4 и 5 максимум. Поне 5. Има ли фраза, която каза почти всеки час? Тавтологията, ясна тавтологията! Трябваше да го оцениш като учител, каква оценка би му писал? От 1 до 10 ли? От 1 до 6. 6. Най-смешната случка, в която сте попадали в час? Седях с едно момче, няма да му казвам името, от моя клас е. Илонка се казва. Да, няма казвам как се казва. И бяхме застанали с кръстени крака, един върху друг. И мен ме заболя крака и просто казах ох. И той се обърна много рязко, все едно падна атомна бомба. И вика, стой, не мърдай, ръцете горе. И ни накара да държим ръцете отгоре върху чина. Колко чаши кафе на ден мислиш, че пие? 6. Според теб, кога последно господин Карчев е решавал домашно? Последно, това, което аз си спомням, аз имах една задача от домашното, която не можех да реша и отидох го помолих да реши вместо мен, защото имах нужда от малко помощ, така че да речем октомври-ноември там някъде. Ако трябваше да го оцениш като учител, каква оценка би му писал? От 1 до 6? Да. Бих му дал 4,50. 4-3-8. Коя песен описва най-добре контролните на господин Карчев? Don't try suicide на Queen. Опиши господин Карчев с 3 думи. Амбициозен, готин и забавен. Интелигентен, непокист и постоянно ме меси в часовете по математика. Коя е най-забавната смешка, която сте попадали заедно в час? За смешка не мога да се сетя, но началото на годината, понеже имаме едно момиче, което доста е страх от насекоми и влезе една муха в класната стая, нали? И той ни пита дали знаем как е муха на италиански. Ние не знаехме, но аз така и не запомних. Готино. Проверете как е муха на италиански. А коя песен най-добре описва неговите контролни? Водка с отеха на Преслава. Ох, ужас. Жалко е, тъжно е. Ако този разговор ви е дал повод да се усмихнете и да се замислите и да си кажете вау и учителите са нормални хора,
Се надяваме да харесате видеото, да се абонирате и да ни последвате в социалните мрежи.